Уважаеми участници в Нощ на учените 2020 година, имам удоволствието да ви представя професор Петко Денев, който е ръководител на лабораторията за биологично активни вещества към Института по органична химия с център по фитохимия към БАН Пловдив. Научната дейност на професор Денев е посветена на изучаването на биологично активните компоненти на българските лечебни растения, както и на разработването на хранителни добавки и функционални храни с цел приложение в профилактичната и лечебна дейност. Важно е да се отбележи, че професор Денев е лауреат на голямата награда Питагор за млад учен, която му бе връчена през 2013 година от Министерството на образованието и науката. Днес професор Денев ще представи една презентация на базата на неговите научни достижения. Пожелавам ви приятно гледане! Здравейте, колеги! Днес ще представя на вашето внимание презентация на тема Български лечебни растения – неразкритото съкровище. Презентацията акцентира върху богатото биоразнообразие в нашата държава от медицински и ароматни растения и възможностите за разработване на различни категории фитопродукти от тях. Биоразнообразието включва всички видове и екосистеми, които представляват живота на Земята и се дефинира като степента на вариация на една форма на живот в даден вид, екосистема, биом или планета. Нашата държава се характеризира с изключително богато биологично разнообразие от висши растения, включително и лечебни ароматни такива. Броят на видовете висши растения у нас е около 4000, като 700 от тях са лечебни или ароматни. Също така е висок и броят на българските балкански ендемити. Годишният добив на медицински ароматни растения у нас е около 16 000 тона, като 80% от тях се събират от дивата природа, а 20% са култивирани растения. За съжаление, България не се възползва пълноценно от това богато биоразнообразие. Едва около 15% от добиваните у нас билки се преработват или консумират в България. По-голямата част от тях се изнасят на безценица едва след първична обработка, която включва замразяване, изсушаване, наситняване, балиране или пакетиране. Нашата страна е лидер по износ на билки в Европа. Около 200 различни билки от 140 растителни вида са обект на износ, като е най-голям износът за Германия, Испания, Франция и Италия. На следната графика съм представил информация за различните етапи при предаването на стойност на преработката на лечебни ароматни растения. Първият етап включва първичната обработка, както вече казах, това е осветняване, пакетиране, замразяване и така нататък. За съжаление, 80% от добитите билки в нашата страна са обект на такава обработка, което, както се вижда, носи много ниска добавена стойност, едва до 5%. Всъщност, как бихме могли да добавим още стойност? Най-елементарно, като приготвим екстракти или да разработим различни категории продукти, като функционални храни, хранителни добавки и козметика. Най-висок, разбира се, е добавената стойност при разработването на лекарствени продукти. Както е видно, лечебните растения са предпоставка за разработване на голям брой различни фитопродукти, като храни, козметика, хранителни добавки, лекарства, функционални храни и така нататък. Най-важно е значението на лечебните растения при разработване на лекарствени продукти. В световен мащаб около 6000 вида растения са признати за лечебни. Според Световната здравна организация, около 80% от световното население по-настоящем разчита на лечебни растения за някаква част от своето здравеопазване. Интересен е фактът, че около 30% от съвременните лекарства са на растителна основа, а около 10-15% допълнително са синтетично модифицирани растителни молекули или техни синтетични модификации с подобрена активност.
А определени растителни молекули, използвани като лекарства, не могат да бъдат синтезирани, въпреки огромния напредък на синтетичната химия. Като пример съм посочил пакситаксела. Най-използваният подход при разработването на лекарства от лечебни растения е така наречения етноботанически подход. Етноботаниката изучава установените отношения между хората и растенията и по-точно приложението на, на растенията за лечение, за храна, за козметика, за багрила, ритуали и така нататък. Етноботаниката е в тясна връзка с етнофармакологията и народната медицина и е предпоставка за разработване на голям брой лекарства. Така, за радост, в България е натрупано значително етноботаническо знание, което освен това е добре документирано, което пък от своя страна е предпоставка за разработване на различни растителни лекарства. Всъщност, какво представлява този подход? Започва се с събиране на данни, на информация, кои растения за какво заболяване се използват и как се прилагат. Тази информация е предавана от уста на уста в продължение на хилядолетия, а от няколко века вече има и документирани данни за това. Следващата стъпка е на база на събраната информация да се изследва фармакологичния ефект, да се установят вторичните метаболити, които са отговорни за този фармакологичен ефект, след това да се стандартизира съответния препарат и да се преминат клинични изпитания. Бих искал да акцентирам на една по-особена категория лекарствени продукти, а именно традиционните растителни лекарствени продукти, които са разрешени за производство и употреба в Европейския съюз. Всъщност, характерното за тези продукти е, че при тях няма необходимост от извършване на клинични изпитания, а ефикасността им е доказана на база единствено на дългата им традиционна употреба. Това води след себе си и до опростена процедура за регистрация. Задължително условие обаче е да има документирани данни или доклади, които сочат, че съответното растение е използвано поне от 30 години като за лечение, от които най-малко 15 години в рамките на Европейската общност. Понастоящем са одобрени малко над 160 такива традиционни растителни лекарствени продукти, които могат да бъдат намерени на посочения линк. В Европейския съюз се произвеждат и предлагат хиляди лекарства на растителна основа. Лидерите в тази индустрия са Германия и Австрия, като само в Германия се произвеждат над 700 лекарствени продукти, базирани на лечебни растения. За жалост, доста често български билки се влагат в тези продукти в Германия, а не в България. Посочил съм няколко примери за такива лекарства, например екстракт от златен корен, екстракт от валериана и маточина и екстракт от пурпурна ехинацея, който се използва като лекарствен продукт при простудни заболявания. В резултат на натрупаното етноботаническо знание в България, България също може да се похвали с лекарствени продукти на растителна основа на световно ниво. Дал съм няколко примера, например красила, който е лекарствен продукт при токсични увреждания на черния дроб и представлява стандартизиран екстракт от белтран. Така, може би най-добрият показателен пример за български фитопродукт, това е нивалина, екстракт от блатно кокиче, стандартизиран по съдържание на галантамин, използван за лечение на деменция и Алцхаймер. Също така табекс, екстракт от златен дъжд, стандартизиран по съдържание на цитизин за прекратяване на тютюнопушене и също така екстракт от бабини зъби, стимулиращ функциите на половата система. Следващата категория фитопродукти, които ще представя на вашето внимание, са функционалните храни. Не случайно започвам слайда с тази сентенция на бащата на медицината. Нека храната ви бъде лекарство и лекарството храна. Известно е още от древността, че различни храни се използвали за лечение на различни заболявания, без да се знае точния механизъм на тяхното въздействие.
краят на 19-ти, началото на 20-ти век започва изучаването на биологично активните вещества в храните, което става предпоставка за развитие на концепцията за функционални храни. Една храна е функционална, когато освен хранителна стойност, осигурява и допълнителни ползи за организма, свързани с подобряване на здравето или с намаляване на риска от заболявания. В нашата лаборатория имаме традиции при разработване на такива продукти, като използваме следния подход. Започваме с начален скрининг на голям брой суровини по определен показател. Това може да бъде химичен състав, антиоксидантна активност или нещо друго. Избираме най-добрите, провеждаме задълбочени изследвания на химичния състав и биологичната активност, разработваме лабораторни технологии, следват индустриални опити до получаване на готов продукт, с който след това се провеждат задълбочени биологични или медицински изследвания за доказване на активност. Тук представям резултати от две наши изследвания, публикувани за антиоксидантната активност на български плодове и зеленчуци. Както е видно от резултатите, плодовете, които се характеризират с най-висока антиоксидантна активност, като черен бъз, шипка, арония, глок, черна боровинка, са тези, които консумираме сравнително рядко и в малки количества. А тези, които консумираме най-често и в големи количества, са с най-ниска антиоксидантна активност. Такава и картинката при зеленчуците, например краставицата, домата, зелената чушка, червената чушка, които са широко консумирани с най-ниска антиоксидантна активност. Какво може да направим? Да вземем тези суровини, които се характеризират с висока антиоксидантна активност, да ги преработим в подходящи продукти, които могат да бъдат използвани целогодишно от потребителите. Такива са примери с продуктите от арония, разработени в нашата лаборатория, а по-настоящем провеждаме опити с черен бъз и шипка. И последната категория фитопродукти, които ще представя, са хранителните добавки. Те представляват продукти, съдържащи хранителни компоненти с биологична активност, предназначени за допълване на храната, на диетата. В състава на хранителните добавки се допуска влагане на стандартизирани растения, части от растения или екстракти от тях, с благоприятен ефект върху здравето, които са безопасни в препоръчените от производителя дози. За съжаление, пазара е залят с хиляди продукти, обещаващи всякакви ефекти, а съществен проблем е използването на некачествени и дори опасни активни субстанции и екстракти, доста често внасяни от Китай и Индия. Също така липсва аналитичен контрол за качеството на хранителните добавки, както и за количеството на активните съставки в тях, т.е. липсва стандартизиране, което е съществен. В нашата лаборатория разработваме хранителни добавки от лечебни растения, които се отличават от останалите продукти по това, че са стандартизирани по съдържание на активна съставка. Дал съм примери с екстракти от ехинацея, стандартизирани по съдържание на хидроксиканелени киселини, или екстракт от африкански пеларгониум, стандартизиран по съдържание на мукалин. В заключение бих могъл да обобщя, че нашата страна е изключително богата на лечебни ароматни растения. За съжаление, това природно богатство основно се изнася на безценица и не се използва пълноценно. Това богато биоразнообразие и научния потенциал в страната са много добра предпоставка за разработването на редица фитопродукти с висока добавена стойност. Ето защо може да кажем, че българските лечебни растения са едно неразкрито съкровище, което по-скоро трябва да започнем да използваме пълноценно. Благодаря за вниманието.